Здравейте! Днес ще ви покажем как може да извадите очиня пълна с вода с бутилка, без да докосвате водата. За целта ви трябват една коркова тапа и две клечки. Двете клечки трябва да са поставени така. И още една клечка, с която да запалите двете клечки. И една чаша също вътре. Сега ще ви покажем как.